Jag känner en bot, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för er att jag känner en bot. Jag känner en bot, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för er att jag känner en bot. Som alltid vaktar alla som är här. Och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot. Сигурно си кръг. Да. А не, ти трябва да си кръг. Айде да ходим и да хапнем. Еми? Ама ти черпиш. Да. Ещи не, промоция има. Добре. Здравейте! Бъкво само. Ти на това ще ядеш? Ти я за мен приятел. Аз искам и кола, и... Дай картон. Сега. Спири само едно. Добре, едни картон. Ай, ти птичка ли ще крадиш? Лените! Да, сега. На, гледа по-добре. Един класан, какво си ти и една вафла за мен. Дай 50. Си, морам. Бъде. Какво трябва? О, работи, а. Трябва четвърти. Аз работим в фирмата на баща ми, съм директор. Много обичам да командирам, да. Такава си остава, нахална, надута, шамарите се бута. Такава си остава, нахална, надута, направо ще и дия жута. Такава си остава, нахална, надута, с метки ме набута. Такава си остава, нахална, надута, направо ще и бия жута. Направо ще и бия жута. Не съм да тръгвам. Ние сме в една мазолка. Ама. Не си забравиш. Електроавтобус няма ли да той? Попреш ли да става така? А, не разбрай, че не става така. А ти не искаш да ме чува. Ти ми занимава. Какво? Да. Да. Окей. Добре. Казахме, че съм си чупил ръката. Аз беше на това. Ужас. Ми тръгвай. Няма начин. Айде. Абе, как си чупил? Абе, не, чакай. Ей,
Да помислите за някой. От кой бягаш така? Умата с косматика. А, да, видях и заведението. Mm. Еми, защо? Нещо... Крокодил. Кайте, жените не могат да ни разберат нас, мъжете. Вече няма, може да се покажеш. Мъжете можем и сами да се оправим. Не ли се пъл? 200 кг.